Добре, ще хора в едно мое ново видео. Днес ще играем една игра, която съм си я избрал специално аз, така че нека да стартираме. Ще ви покажа как да си включи. Това не е игра, това е Scratch. Я ще покажа как да си отворите Scratch в компа, без да го инсталирате. В Google пишете Scratch на английски, тук си го написал. И веднага видя Scratch. Тук натискате го. Аре бе. Натискате го и просто сте в наче само. Аре да реди! Че хора, че Scratch не иска да ми зарежда нещо. И от тук отива да започнете да задавате. И задай проект и ето ви Scratch. На клипчета, да. Ето го Scratch, имате смислите стъпки. Това е видеото за Scratch. Така че, не всъщност това цялото видео, има и още. Само да го намеря. Да намеря играта, която съм си избрал. Игри. Играта, която ще играем, ще избера по избор. Не по избор, само да я намеря по дяволите. Че тук има 1 милиарда игри. Чакайте да намеря. Skibidi Toilet, бате. Google го има то Skibidi Toilet, ми кажете. Майнкрафт игри, майка ми зарежда, сори. Понеже сме Коледа. Чакай. Ето я. Winter Clash 3D. Ето я. Winter Clash 3D, където не сме дял Коледа. И имам друг лош отбор. Ще види просто играта. Да. Може да се греда мрежата. Може да си гледам това. Да стартираме. Invade. Зарежда ми. И често трябва да се движа също така. Continue. Я закрива ли ми игра? Не закрива. Важното. Така и вече може да се движим. Аре бе. Ще ми пък да движим се назад, напред. Не се дял Коледовци. Че май беше така, да. Го там още отборно, че при тях обаче съм сам дълбошенчик. Ще чита играх много като чай. Умри бе! Аре бе. Хедшот. Аре бе. Не подираме. Прозах малко цялото. Работа. Умри бе. Аре, така е. Значи... Това е важно на смъртта. Отгоре пък ми показва колко сме убили. Аре бе. Ела, чакам те. Елате към водата на смъртта. Кой? Някой ме следа! Някой ме уби. Разпълна се. Тук има една... Да, това е моята пушка. Тук има една пушка, която ми е супер безполезна. Също нищо не става. С це мога да клякам. Ко? Трябва да задържам. Това е гадно. Кога? Той не паднаха, бате. Къде сте, бе? Аха. Значи, лами, бе. Аре, не да отиваме тогава там. Аре, какво си би се бъгна играта? Убиха ме. Уникално просто. Перфекто.
Да, чакай си. Там е някакъв снежен човек. Няма да жертвам, не обичам влага много. Аре, къщи по това глуповото бе. Аре бе, какво се хлъзгаш? Сега спреш на интересен, а? Това оръжие... Не, това е много безполезно оръжие всъщност. Сега от коя страна съм? Ето и ми кажете сега къде съм. Ох, аз мога да скачам. Ето едно с ярче. 30 сме били, не. Не завежда ето подгоре. Едно отбор. Бе. Чуеш, що няма негото, всички са там. Имаме 10 секунди от сърче и ние печелим. 9 от нас сте убили, 33 сме убили ние. Не. Къде отиде, бе? Аре! Вина матч. Айде така и запала, бе. Следващата игра, кой ще игра, защото е коледна. Ето, вече може да я пусна на цял екран, разгиде. Народ, join код с някакъв лък. Да, ето я. Тя веднага не се отида. Може се движиме, че ще се моля клякаме. Не. Какво става, бе? Какво че бъгна ми играта? Ще бъгна ми играта, бате. Че къде съм, нищо не виждам. Аз може да сменя играчите. Слък, такъв лък. Иначе... Аре, смени си го, бе. 4. Ето си. Не съм с номер 6. Аз номер 6 ще игра. Избирам си играч, ще моли пък да си сме... Ах ти, бе! Чай! Няма гледай тоя. Измамник. Ах ти! Не, къде се откажи да бате? Тая игра е супер трудна, много ми бъгва! Взели сме оръжието. Ап. Ще имаме за синято знаме, да поскочим малко. Не. Бай. Много живот има, не убивайте. Номер 1. Номер 2. Номер 3. Брек, че е хубав лък, бе. Не, бе! Значи мен много не бива. Ще ескейп. Аз не съм про на тази игра, хора, не ме бива, няма да играем. Съжалявам, ама не съм просто про. 3 игри. Как ме заболя вече. Но мисля от тук да бъде това видео. Мисля, да, айде чао.